И така, хора, здравейте! Това е Outlast, продължаваме. Нямаше епизод близо две седмици, за което се извинявам. И да, като цяло. Между другото, да, трябва да оправя резолюцията. Така, хора, отново цъкаме на по-ниската резолюция, обаче няма значение. Така, последния път ние бихме се там в едни мазета. И сега идваме пак тука, трябвало да дойдем. Да. Оу, шит! I'm sorry, my son. I didn't want to have to do this to you. Bro. But you can't leave. Not yet. There is so much yet for you to witness. Will you see it? Can you? Our Lord, the Wall Rider, tearing his truth into the unbelievers. Whoa. The only way out of this place is the truth. Accept the gospel, and all doors will open before you. Oh, what's this, Wuchi? Мисля, че този съмнителен печак, който пречен Слави Трифонов, не репна. What the fuck? Нигалат. Оу, шит. Съжалявам за думата. Оу, шит. Rest in peace. Кръстове, rest in peace, кръстове, кръстове, rest in peace, кръстове, кръст. Да. Оу, шит, зомбито от Outlast. Е, избяга, бе. Е, братле, добре ли си, бе? Къде попаднахме? Ние попаднахме в затвор. Или лудница. Да. Окей. Това е доста странна игра. Тук отваря ли си не? Оу, шиит! Fuck you, бро. Брат, скараме къла по дяволите, бе. Така, може да зумна с теб? Пак ти крипи създанието, окей. Така, кръв по стената, кръст някъде. Няма ли оки? Ей, черво! Между стената. Братле, какво си правил тук ти? Братле. Ти? Окей. Нямаш гриж, брат. Oh, what the fuck? Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I would like to. Вие можете да говорите? Вау. As would I. О, ма гъп, крийте се, бе. It would be. Oh, shit. Not here. We give him a running start. Господа. That's an idea. And when we kill him. Okay. We kill him slow. Save на. Там нещо случи. Оооо, дееееем! Добре ли си, братле? Къде ходиш до туалетна? Тук има ли туалетна въобще? Толкова преден, си бей голата стена. Моля... Оооо, шит! Дееем! Ей, брат! Виждам, че се забавляваш, обаче може ли и аз? Може ли и аз? Оу, шиит! Джонни Синс? Окей, отиваме и тука.
What the f- Damn, Jigsaw. Oh, добре, ще внимавам вече. Подготвен съм. Легло, има какво има по треглото. Но не печава там какво правя, и дойди си. Бие чеки. Така да е главата. Бие си главата. Как си, брат? Я не мога бута, я не мога бута, нещо да съм. Аре, бе. Това е много странно. Екзодия! Дей да буташ! Дей да буташ! Кой е бах ти лудница? Така тук от... Тук от се отваря също. Оу шит! Добре ли си, брат? Ти си най-нормален. Окей. Моля се скрия под твоето любов. Якото е, че нищо не ми прати тея. Тъй, че... О, фак. Гледнете готова. Продължаваме на сам... Отваря се, да. Опа! Ма там има още една врата. Чайте. Тя не се отваря. О! Фак ю! Фак ю! Ей, че ме тука? Ма там може би? О! Ко правиш, бе? Що трупо е, брат? I'm sick, знам. Sick. Sick! Обаче, защо трупа, братле? Поне е тоя, брат. Погледни го тоя. Той е по-готин. Той няма ръце. Той ще се даде. Обаче тоя, брат, трупа ли, бе? Ауф. Мразя тая игра. Буквально. А. Блок. Така. Ей, стигнахме тук, където оня тук блъскаше, бе. Maybe насам. Как сте, почаги? Ей, бах, че здравя. Ни додохме от ей там. Така. Сега да не стигнем при уния. Пак ти ти, бе, брат. Къде избяга, бе? О, шит, що ми лагва толкова? Уж намалих резолюцията, фак. New objective. Follow the blood. Нямаш проблеми. Следвам кръвта. О, what the fuck, Caillou? То е лут ли, бе? Окей. О, паднах някъде. Какво имам? Пак какво е? Не знам. А там? О, тук бяхме като малко. А там? О, шит! Някой го бият. Ще мина отдолу е така. Брат, виждаш ли ме? Върни се. Абе, ранни! То ни бие, вау! О, в този FPS. Отваряй това. О-о! Брат, спаси ме, спаси ме, помогни ми, помогни ми, то ме бие. Окей, ти не си добре настроен. О! Шит! Бягай!
Бягай за живота си! Бягай за живота си, отваря та врата! Затваряй! А, писам в шкафчето! Шит, гониха! Зомбе. Гоблин. Избяга ли господинът? И аз как се очаква да стигна до... Добре, навид съм. И не мога да отворя реално сега. Това е трябвало да стане. Обаче сега то пич дали ще ме тормози. Този е готин. Ей там е нещо. Добре, добре, няма да идвам при тебе. Тук има някакъв геймърски компютър. Тук има бутон. Пляс! Сега да не дойде някой. О, шит, видях сянката му. Тя ще има да бягаме отново. Като истински мъже. Братле. Братле, не това шкафче, бе. Рън! Това май не ни видя. Или не видя. О, шит. Това го няма, това е бил той. Това е зелено вече, влизаме в асансьора. Follow the blood. А, ето го. Видях някой там. Окей. Дем как лагва, съжалявам, ще лагва. Това не се отваря, нали? Не се отваря, добре. Вече няма да проверям врати, които няма над... Пак ли ви, бе, колеги? Погледнете се! Погледнете се! Тука, мейби. Не е добре да варим при тях, брат. Ако натам трябва да варим въобще. Така, тука, maybe нагоре. Клад, къде избягаха? Maybe насам. Шит, къде сме, бе? Оу, фак! Фак ли този, бе? Окей. Ей, взехме... Тук има нещо, кей карт. Ей, ви трябва да се върнем сега. Ама за къде не е тоя кей карт? Тука? Ааа, тука, тука кой има? Мъртъв пичага и бутилка от пепси. Така, и така. Отваряме това. Чакайте, аз тук трябваше ли да дойда? Щом седнахме, явно е трябва. О, шит. Някой падна там. Тук е много, много крив. О! О! Бу! Дем! Така. Окей, тоя съм в гръб вече. Но тука така. Може би.
Няма питам, няма търса батерии, така. Кейкарт. Няма ходна там просто. От сега ви казвам. Това не се отваря. Тука, maybe? Бам! Бутон! Сега ще го отворим асансьор. Уоу, брат! Бягай! А! А, тука! Тука! Пак и сила, брат, ле. Окей, всичко е наред. А, не, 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 наред, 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 къде е то? Айде, чупихме ръка, крак, глава, ребро. Шит. О, дем, не защо е. Това е тая игра, бе. Файната алтернатив пачето да шоуърс. Добре, няма проблем. Тук е врата. Тук няма поне... Тук дори и живи хора няма. Само и тя там. Чакай. О, не, о, не, о, не, о, не, ами сега. Пич, само не ме би. Моля те. Моля те. Така, така. Шит. Тука не. Тука не. Тука. Не. О, шит. Тука не. Къде трябва да отида аз? Да, знам ли какъв пик съм. Видяни, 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 видяни. Сега какво? Сега какво? Врата? Maybe не. Maybe да. Не ни трябва. Ще отидеме и тук, където той отиде. Нали? Той отиде тук. Ей, излязохме, избягахме му, нали? Къде е? Окей, избягахме му. Тя на къде натам? Е, тук какво има? Нищо! Леле! Отиваме тук така. Тук отваря ли се това? Ти би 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 би. Оу, шиит! Зомбито от Outlast. Не ме плаши така. Джони Синс. Какво правиш тук, бе? Какво си клекнал тук? Я ставай. Оу, шиит, там какво има? Тук е празно. Тук трябва да дойдем, така. Съжалявам, брат. Видях как ти махат главата. Едно в едно. Battle Royale. Бляс! То не вижда дори, бе. Аз искам по-добър противник. Тук има нищо. Тук има мивка. Туалетна. И батерия. Ай, накрай един кенев да има тук. Окей, това ме следва. Защо ме следваш? Спри да ми следваш, вие какви сте, бе? Зомби! Зомби, кой си, бе? Ох, махам се от вас. Страшни сте. Иу. А, не тук, със сигурност не тук. О, о!
Отле е. О, този нищо ми скочи. Сигурен съм, сигурен съм. О, шит, дал се. Така, мейби. Така, мейби. Пляс. О, това беше като кетч хватка. Добре, отиваме сега тук. О, брат, не бе. Имаш някой зад мен и сега ще ме хване, ще ме каже, ха-ха, дай парите. Как се очаква това го прескоча, като аз дори нямам засилка, е така мейби. Аз го прескочих и паднах. Ок. Разбирам. Съжалявам за FPS-а, хора. О, не. Ей, сега скачваме. Правим го, нали? Хващай се, бе! Е, успяхме, бе! Witness! Какво има книга? Правиш там долу, бе! Ти отисти се, бе, списа над леглото, бе! Wake up! Ставай, бе, брат! Така, какво има? Тук има кенеф и... да, също. Тук има... ей, аз съм сел! Обаче... не мога да го отворя. На горния етаж ми би трябва, бе. Тук има някой се надрискал леглото. Аха! О, шит! Чит! Какво направи то, бе? Колко искам да бъде той, бе? Не би зло. Но тука не се върви. Но тука не се върви. Така. А, бе, не ме интересуваш, че, бе? О, бързо. О, шит! Стигнахме до тука, легло. О! Стига, бе, Кайо! Wake up! Тука, maybe. Гори? Не. Как се очаква от мен да... а, окей. Дупка. Батерия? Maybe? Нещо? Батерия ето, знаех си. Цоп тук. Шкафчета. Wallrider. Wallrider. What the fuck? Тук е много крипи, какво е това? Как си го записахме? Така, тук има някаква дупка голяма. Моля, посочи това, да? Я дупка. Ей, чувам вънка, май. Чувам гръмотевицата отвън. Бах, къде са набряхме тези канали, бе? Тука? New object defined. Away. Wow, shit, добре. О, съжалявам, братле, виж се. Как се случва това по тяло лице? Окей, няма питам. Така правим мило. Брат, колко такива има в това нещо? Просто е така рандом трупове. Там и беше ходя. О! What the fuck? Мина дух тук, що покрай нас. Пап. Обичам папки, обаче не ги чета. Да.
идвахме, тук не сме идвали. Така... Това осне. Мисля да бягам назад. За вас не знам. Колко? Да не би... Да не би... Пак ти ли, бе? Пак ли ти, бе, брат? Нормален ли си, бе? Ще трябва да върви май точно там, дето той отива. И сега да експорним тук какво има. Там има ли път? Не, няма път. Той обърна. Значи, сега ще го изчакваме на къде ще отиде и ще решим на къде ще тръгнем. Йей-йей-йей! Давай, бягай! Шит, видяни, видяни, нали? Видяни ти, да, видяни. И аз теб видях, обаче... Няма да ми стигне времето да се скрия от теб! Не трябва да запарам. Чупи ми вратата. Сега трябва да вратна е това. Не бе брат, не бе брат. Ооо! Фак ю бе! Не бе, не бе! Бягай! Бягай от дебеля! Бягай от дебеля! Бягай от дебеля! Бягай от дебеля! Така, правише така. Учеме и така, от тук вътре, дупката. Виждам бяла светлина. Влизаме право в ня. Къде е той? А, как не намериш шкафчето? То лут ли е? Всъщност лут си е, ама... Ей, тук вече някак да ни набара, вижте колко. Той не е толкова тънък, какъв нас. Чупена врата, пляс. Ей, Валф. Very nice. Тя да не дойде по някакъв начин. Защото ако дойде. Тук отново е затрупано с такива простоти. Направо нямам дума. Той до тук моля да дойде, бе хора. Не знам, аз ще вляза и какъв канализацията, пък. Сега трябва да че на другото място, където при шкафчетото. При шкафчето. О, fuck you. Внимавай на къде ще тръгнеш. Натам, натам, натам. Така, сега е нашия момент. Окей, видяни, чуни. Сега отиваме да се скрием в шкафчето. Или... Не, нямам представа сега какво ще правим. Отново сме тук. Също чупена врата обаче тук. Сега ако отново не набара, ако отново не набара, не знам, не, моля те, просто тръгни. Не брат. Не брат, не втори път, моля те, не втори път, тръгни си. А така, евала. Чао! Така сега правим и тъй. Не би ще отворим. Завърчим. Седнахме. И то отново. И то отново ще дойде. Fuck you. Не, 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 не. Бягай, брат. Бягай, Итан. И там, как се казва, ще забравих ти името. Не ми трябва да го знам. Бягай. Сега ще се върнем там, където трябваше да отидем. Пак, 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 пак,
Аз сигурно не съм чул, като трябва да учиня, няма представа. Така, оу, ще... А, хора, до тука ще свършим епизода, мисля. Да, става прекалено напекано вече. Аре, ще се видим пак. Бау-бау.